второ полувреме стартира. И топката е в ЦСКА. ЦСКА напада в карта. И това е топката за Георги Георгиев. И Георги Георгиев с какъв гол? Супер гол! 5-1. Топката е в ЦСКА. Оле, майко, какъв пропуск. И това е още един гол във вратата на ЦСКА, в вратата на Лудогорец. Понякога забравям, защото до вчера имахме матч с ЦСКА 40 минути. Сега, ЦСКА вкараха, Лудогорец вкараха и за сега сме 5-3. 6-3. Топката е в Георги Георгиев и какъв гол за Георги Георгиев! Какъв гол! Красив гол! Топката е за ЦСКА. Топката е за Лудогорец. Просто ви казвам, до вчера имахме матч с ЦСКА. И вратара на ЦСКА стреля и какъв гол от Йордан Вачев! Какъв гол? 5-3! Топката е в фъкълбийците. Фъкълбийците. И Самуел се контузи. Затова Георги Георгиев трябва да бие. Георги Георгиев се цели във вратата и това е 7-ми гол! Това е 8-ми гол! Всъщност 8-3! Дали ще стане това 8-4? 8-4 гол за ЦСКА! Но всъщност не е гол. Оле, майко, Йордан Попов взима топката. Йордан Попов, тук ви попълнение за ЦСКА. Край на матча. 8-4. Сега ще се излъчат право пряко по телевизията и интервютата.